Той сам се представи. Ами, това е музикален инструмент, разработен за всякакви деца, като е с приоритет за деца с увреждания. Идеята е да може дете с един вид увреждане, примерно да не вижда, незрящо дете и друго дете, което не чува, да седнат едно срещу друго и да използват наличните си сетива. Тестове сега правихме с незрящи деца. Мина страхотно, много интуитивно подхождат, нямат никакъв проблем да се ориентират къде са сензорите, защото всъщност сядайки на земята, единственото движение, което може да правиш е да си разпериш ръцете настрани и съответно се движиш по ето тази линия и да оцелваш сензорите. С глухите деца също мина страхотно. Оказва, че те много бързо се учат на ритъм, че са много щастливи, че могат да усещат ритъма без вибрация. Т.е. те използват светлината и съответно цветовете. Музикалните инструменти са пиано, дръм секция и третия е с звуци на животни, доста забавен. Ритъма е всъщност тия 12 сензора, които са разположени. Те имат 12 различни ритми и всъщност идеята е, че ако ти успеш да ги смесваш, ще се научиш на ритъм. Мога да ви покажа как работи. Това е пианото, съответно със смяна на бутона. Е вече дръм секцията. Тествахме си с дете от аутистичния спектър, което се справи феноменално, защото то много не разбирам и е много добре с математиката. Деца с ниска степен на церебрална парализа също могат да го използват, защото нямат допир и реално те могат да извършват същите движения, каквито и другите деца. Сега ще подарим два на съответно един на училището за незрящи, на другия на училището за глухи деца.